Ако имате чувствителна или увредена кожа, алергии или екзема, или страдате от прекомерно изпотяване, е особено важно да използвате дезодорант или антиперспирант, който подхожда съответно точно на вашия тип кожа. С това бих искала да приключа днешната презентация, но виждам, че са зададени няколко въпроса и с удоволствие ще отговоря, защото на тях ще се спра по-специално по въпроса за изпотяването при децата, как това се отразява на децата. И виждам, че нашите зрители са задали ми много интересни въпроси, за което им благодаря, тъй като ще ми позволят допълнително да наблегна на тази много важна за много родители тема. И така, първият въпрос е: защо някои деца се изпотяват много? В моята практика много често към мен се обръщат родители именно с този въпрос. Те са изключително притеснени и затруднени в стремежа си да решат проблема на децата, които се изпотяват малко повече от другите. Много често се поставя този въпрос от майките. Обикновено те съобщават няколко подробности. Детето и когато е болно, и когато е здраво, обилно се изпотява. Като това изпотяване се засилва по време на сън, по време на хранене, тялото на детето се покрива с капчици пот и майката казва, че е принудена постоянно да го преоблича и се притеснява от този факт. Както казах преди малко, потенето е нормална функция на кожата и тя се изпълнява от многобройните потни жлези по цялата повърхност. При някои деца обаче броят на тези потни жлези е по-голям, отколкото на други, както преди малко споменах, това са генетични особености и индивидуални, разбира се. Потоотделянето е един от механизмите за поддържане на нашата постоянна телесна температура. При изпарението на пота от повърхността на тялото се отделя енергия и организмът се предпазва от прегряване, което е най-важната функция на тези жлези. В значителна степен потението зависи от околната температура. При увеличена двигателна активност, както казах, вие знаете, че децата са изключително активни, енергични, постоянно тичат, играят. Някои деца са и по-лакоми или приемат повече течности, а пък други са притрупани с дрехи и завивки. Това са, разбира се, едни от предпоставките, които на първо място трябва да уточним, когато разговаряме с майките, а и самите родители да се зададат въпроса и да прегледат начина на отглеждане на детето. Кои деца се потят по-обилно? Както казах, у някои деца тази склонност е по-подчертана, отколкото при други. Има деца обаче с невровегетативна лабилност и при тях също е налице по-обилно изпотяване. Тези деца показват и други прояви. Цветът на лицето обикновено бързо се лини при тези деца. Понякога изглеждат бледи, без да имат анемия. При висока околна температура, при тичане, игра, даже при трудности, емоционални вълнения, тези деца още по-усилено се изпотяват. Такива деца по-трудно се приспособяват към околната среда, към високата температура, склонни са към чести боледувания с повишена температура и потене, като ако не могат да се изпотят, състоянието се влошава. Повечето от тези боледувания обаче са свързани с неправилно отглеждане или достатъчно закаляване. Силното изпотяване се последва от леко охлаждане на организма и това повишава склонността към простудни вирусни инфекции. Голяма грешка, която майките допускат при тези деца, е непрекъснатата и прекалена грижа за пазене от простуда, притрупване с много дрехи, завивки, притопляне на стаята, ограничаване на двигателната активност. Всичко това, разбира се, намалява защитните сили на организма и предразполага към нови заболявания. Друг въпрос, който е задала наша зрителка: при кои болестни промени децата се потят повече? Много благодаря за този въпрос. Разбира се, че има състояния, в които
децата отделят повече пот и разбира се, познаването на тези състояния ще ни помогне да се спестим грижи и тревоги. На първо място, при оздравяване от инфекциозни заболявания, децата се изпотяват по-обилно. Това изпотяване е свързано с подобряване на общото състояние. При някои редки заболявания на щитовидната жлеза са проводени с усилване на нейната функция, може да се стигне до усилено потение, което преди това е липсвало. Такива деца се нуждаят от лекарски преглед незабавно. Приемането на някои средства, като аспирин, парацетамол, нурофен и даването на топли течности също довежда до временно засилване на потението. При силни коремни болки, колики например, изпотяване също може да има и да бъде обилно. Усилено изпотяване се наблюдава и при някои дълготрайни заболявания, като туберкулозно възпаление на бронхиалните лимфни възли, рахит, ревматизъм и някои други редки болести. Както рахита, така и туберкулозата и ревматизмът сега се срещат значително по-рядко, така че при обилно изпотяване е неоснователно на първо място да мислим за тези заболявания и да се тревожим от тях. При захарна болест у децата или диабет, когато се инжектира по-голяма доза инсулин, може внезапно да се появи приушаване, придружено с силно изпотяване. Това приушаване е свързано с бързото понижаване на кръвната захар и до идването на лекаря на детето трябва да се даде захарен разтвор. Изводът от всичко казано е, че потението е нормална защитна реакция на организма, с която се осигурява добра терморегулация и детето се предпазва от прегряване. Склонните към обилно потение деца се нуждаят от често преобличане, но не и от навличане с много дрехи и отрупване с много завивки. По-добре ги запалявайте и ги привиквайте да спят при температура около 18 градуса. Всички майки, и аз включително като майка, се безпокоим, когато установим, че малкото дете се поти почти всяка нощ докато спи. Следва преобличане и след известно време отново обилно изпотяване на раменцата и вратлето. Същото се повтаря през деня по време на следобедния сън. Може да се забележи, че дори когато се кърме или се храни, понякога по главичката избиват капчици пот. Причините за това могат да бъдат също многобройни. И на първо място, за да се чувства комфортно малкото дете, не трябва да забравяме някои абсолютно задължителни условия. Пак повтарям, да не се притрупва с прекалено много дрехи и завивки и да поддържаме една идеална температура по време на сън в стаята около 18-20 градуса. С това, мисля, че отговорих на този въпрос на нашата зрителка. Мисля, че отговорих и на въпросите на много майки, които гледат днешната презентация. И третия въпрос. Кога трябва да се обърнем към педиатър, когато забелязваме, че детето се поти повече от нормалното? И този въпрос много често се задава от родителите, защото някои от тях започват да се чудят дали детето е болно, дали не е болно, дали да отидем, кога да отидем и така нататък. Ето защо искам да кажа, че според педиатрите големи основания за безпокойство обикновено няма. Бебетата, пък и по-големите деца се изпотяват по-интензивно от възрастните, което е факт и за което говорих преди малко. Някои от тях са предразположени към изпотяване против специфичността на нервно-вегетативната си система. И все пак, когато изпотяването е обилно и почти навсякъде, рамене, тил, главичка, крачета, ръчички, са проводени от такива симптоми, като лесна раздразнителност, въртене на главичката по време на сънто в едната в другата посока, стряскани при най-малък шум, незабавно трябва да се потърси консултация. Обикновено гореизброените състояния подсказват евентуално наличие
на начален стадий на рахит. За да се потвърди обаче тази диагноза, е необходимо вашият лекар да назначи съответните кръвни изследвания, които да потвърдят това състояние, и така педиатърът ще бъде сигурен дали е необходимо да се предпише съответното лечение. Той знае какво да бъде то. Рахитът е заболяване на кърмаческата възраст, което се проявява най-често между 3 и 8 месец, като това е периодът на най-интензивен растеж на малкото бебе. Ако не се предприеме на време необходимото лечение, може да се стигне до уметване на тилната кост, някои деформации на гръдния кош, образуване на тъй наречено странично жабешко коренче, забавено никнене на зъбките, в последствие дори до техния къпеникъв цвят и родливост. Затова всички родители са длъжни да знаят, че за да се предпази детето от рахит, трябва да се спазва задължителната схема за профилактика. Тя се състои в редовно даване на витамин D, чести разходки на въздух и слънце, масажи и гимнастики. Майчиното мляко има не по-малко съществено значение за бързото и лесно усвояване на калциевите соли, така че, скъпи майки, кърмете колкото се може по-дълго. Изпотяването при маниците в ранна възраст може да бъде вследствие на много други фактори, както казах преди малко, при висока температура, например, когато организмът се бори с бременността, с болестта, извинете. Затова, когато имаме някакви съмнения от подобен характер и опасения за здравето на детето ни, не е необходимо да изпадаме в паника, а просто веднага да се обърнем към нашия личен лекар. С това, скъпи родители, искам да ви пожелая да бъдете здрави и до нови срещи. Всичко най-хубаво от мен. Приятна вечер!